Има май бисерчета. Нещо такова да се гледа отпреди. Бисер ли сигурно? Не е бисер. Sono anche le perle dentro. Мислех, че има бисер отпред. Някой може да има с бисера, ма. Надявам се да няма, защото са от отвесна скала съм ги брал. За да нямат бисери. Ecco, siamo venuti sui scogli a raccogliere le cozze, prepararci al posto e mangiarli belli caldi, belli freschi. Oh, è una meraviglia, il tempo è meraviglioso. Георги! Eccolo. Това са като жените, като им стане топличко и се отварят. Oh, sono come le donne, quando si scaldano si И aprono. се отварят и става. Ecco. Виж, това е тинейджърка, виж. Опа. Ecco, che Тинейджърка. meraviglia.